Сега ми се е май. Еба ти кефа е така. Сега ще се мъча, чето и... Ей! Чай, падна, бе! Гоша, как беше? Много яко човек, направо. Ули! Може да се състезаваме там. 3, 2, 1, старт! Гоша, прави ти, ай двамата! Ей, се ударих! Как си ширнаха ръка, човек? Да. О, виж, че се угасиха залата, ще остане само. Сето беше доста яко и поскъсахме мазоли. И какво става, хора? Отново сме в София. Не пак, отново поредния влог тук. Първия път бяхме на едно трасе, там видях се, че не завърши добре. Сега ми се е май. Последния път пък беше още по-зле. А пък днес станахме рано към 10 часа и до сега сме вършили работа. След това отиваме сега на една среща с едно момче и оттам се насочваме към Balkan Climb, където ни е голям мерак на мен и на Гошо да отидем и да се катерим. Тази сутрин като станахме, съответно бяхме заредени с сутрешната мотивация. Тук е перфектното място, просто къде сме отседнали. Сега отиваме на среща, после отиваме да се катерим, ще има кадри оттам. Утре отново сме на трасе. Още по-интересно ще бъде, надявам се, и този път да го завършим, а следващите дни ги оставям в малко така загадка. И това е. Отиваме да се оправяме и ще видим после. И вече, както виждате, сме в огромната зала на Balkan Climb, където сме пуснали камерата, но сме забрали да пуснем микрофона. Тук, както виждате, Гошо доста лошо се удари. И следващите кадри, които ще гледате, ще бъдат с GoPro-то, тъй като там имаме записано аудио и не искам да бъде твърде скучно с хубавата камера и да бъде просто тихо и с музика. Така че да, надявам следващите кадри да ви харесат. Пожелавам приятно гледане и още един път се извинявам за неудобството. Айде! Еба ти кефа е така. Сега ще се мъча, чето и червеното дето качва момчето. Гоша, как беше? Много яко човек, направо. Сега ще се катеря и червеното да ти го миля да видим какво ще направим. Ще го хванеш това. Да, е там го. Айде, правим го. Да, ти я пробвам сега какво ще направим. Окей. Ей! Чай, падна, бе! Паднахме, бе. Ужас. Дайте отново да го пробваме. Да видим колко бързо ще мога да минем.
Много яко, човек. Искам да си засека да видя колко време ще го направя. Може ли да се състезаваме там? На кое? Ние да изпълним мечки отгоре. Правим ли го? Тя ще ме биеш, ама. Айде да пробваме. Айде, ще е яко. Аз съм много зле, защото по принцип трябва да се координираш. В смисъл, Да. крак, ръка, а пък аз бъгвам. Когато нищо не се случва, тук няма никой. Гоше, ти трябва да даваш старт. 3, 2, 1, старт! Ей, какво гледам аз? Ти как ме дръпна по едно време? Само като усетих, че ме дръпна и напънах. Гоше, пробай ти, бе. Ай двамата. Веднага ли, бе, тя? На старт, нали? Да. 3, 2, 1, старт! Ей, се ударих. Иначе никакъв шанс да стигна. Въйкъв с търка. Как си шибна крака, човек? Дали? Аз съм ти съм крак. Тук му направи. Направо ми стръпна крака. Щеш да ми фръкне камерата. Ай, пробай, Георги. Че се изморих. Дуела. Да, любимото му движение. Бай, ти догоре много път, бе. Има ли време да ти починат предвишниците малко? Аме. Ули! Чакай, че ударя човек. Извинявай. Моля да не потериш извън линията на автоголея. Ето това са маршрутите, които можеш да потериш. Те, извинявай, не знаех. За това се залива толкова кръв. Извинявам се. Няма проблем, просто Не знаех, да. Човек, ти много ми крампираха ръцете, аз иначе... Не, ще му се не знае. Тъй. Оха. Тъй. Оп. О, мой човек. Ти си много бърза, бе. Виждам, да е по-лесен. Левия крак ме между краката една, ако можеш. Ако не е така, Ей, чакай. Оп. Сега ако трябва бутна? Просто най-горно. А. Най-горно. То като не гледаш надолу е много яко. Ако погледна надолу ще насъра. Добре, вече се преодолях страха горе-долу. Бая, по-нависоко се качих те там. Аз ще пробваме, ти жълтото. Те. Тук не е много готино. Тук имаме гриб. Така. Опа.
Така. Чакай се пуснем. Измориха са ръцете. Сега ще пробвам пак. То с къде се качи, бе? Сега ще го изтрах. 100%. По всички цветове ли мина, или? Само зелено и Абе, синьо. красивите. Ама то само зелените трябва. Зелено и синьо гледам, аз те... Само зелените, те са отделни мъчките. Няма нищо важно, че ще се качи. Иначе труд тегаво ли беше? Само на едно място седя и Аз не го виждам снимам. път и трябва да скоча само на ръка и какво стане и Да, това точно го снимах. Да, аз видях. Сега ще го пробвам. И шефките си, значи само един цвят трябва. И приключихме сесията за днеска. В 10 часа, почти 10 часа угасиха залата, защото останахме само ние. Да, намекнаха, че трябва да си ходим. Добре се разписахме и утре сме на трасе, направо не знам утре какво ще правим. Ще е ужас, човек. Ужас. Ще пим един аспирин, ще пим един магнезий и се надяваме да сме свежи, защото светлината е много добра, бе. Добре. Айде, това е за днеска. Тук, както може да видите вече, следващата сутрин, където обяснявам, че предстоящото трасе най-вероятно ще бъде доста тежко, а пък Гош няма да се състезава, защото се чувства доста изтощен от вчера, от катеренето, така че ще бъда сам и да, пожелайте ми късмет. Айде! Yeah, oh hell yeah, I smoke. Oh hell yeah, I smoke. Oh hell yeah, I smoke. You thought that I won't. I can get high when I smoke on the dope. Yeah, yeah. My life is a show and I'm on the go. I'm about to take off. Yeah, how can you ever come match me? All you can do is to drink off. Smoking the shine, bro. I was a 7, the motherfucking shine amazing. Tripping my balls on the play, yeah. I don't get fired. I never the fly me in pub. Believe you or not, cause I am a god, bitch. Now you can suck at my dick. I pull out the drums, I pull out the stick, bitch. How come your whole get is bleeding? Bitch, I'm in Shanghai, not in the States. Bitch, I ain't eat. My name is Domio, I'm from the sea. I'm trying to eat.
Оп, приключихме трасето тъкмо. Вече сме пред НДК с Гошко. Здравейте. Нашия човек, фотографа, нас снима. Между другото, трасето добре мина, доволен съм. Доста по-доволен от предните пъти, защото поне най-малкото издържах цялото трасе. Всъщност бях DNF преди последния компонент, но пак съм доста доволен, доста по-добре от предните пъти. И не драйфах, това е най-важното. Ще подготвим още по-добре следващите пъти, ще държа в течение за подготовка и за така нататък и за следващите трасета. И да, тук се радвам, защото има доста хора, дето бягат в Габрово, няма толкова хора, дето тренират и течат навсякъде. И така, чайте в НДК-то. Сега имаме среща с едно момче, след това среща с друго момче и гледаме да срещаме с повече хора, докато сме тук. След това се прибираме да свършим работата, да правим малко съдържание. Това ще сигурно завършиха за деня, днеска повече работа ще свършим. И за утре вече го измислим и ще ви държа в течение. Нещо да добавиш? Се насладим на хубавото време за деня и Да. това е най-важното. Наистина прекрасно е времето в момента. Знам, че скоро ще вали сняг, тъй че преди е заваляло. Нека се радваме и така. Айде! И какво става? Вече е края на деня. Края на деня, всъщност 6 часа е вечерта. Обаче беше много дълъг ден. Не знам вие колко сте видели всъщност, обаче при нас станахме рано, станахме в 7 часа, ходихме на трасе. Трасето беше доста яко и поскъсахме мазоли. Беше доста трудно. След това бяхме на разходка, направихме 25 000 крачки разходка с още едно момче и беше страшна работа днеска за нас. Сега отиваме да работим малко, да разтоварваме и ще гледаме да легнем по-на време. А утре отново сме по срещи, надяваме се да се виждаме с още хора, да запомним уикенда продуктивно. Вече залез, хубавото време, цял ден прекрасно време, наистина. Нито е твърде студено, нито твърде топло. Не мога спора да се наслаждавам на гледката зад мен, както сутрин, така и сега. И това е. Продължаваме с продуктивността. Прибираме се и ще се видим утре, най-вероятно. Айде!